Здравейте, приятели! Повод за днешното видео е една дискусия, която се проведе по време на изложение Извънкласно експо в МОЛ Галерия Бургас на 13 и 14 септември. Ние имахме честта, удоволствието, щастието да участваме в това изложение и успяхме да направим много консултации на място, консултации с логопед, консултации с психолог, както и да се запишат много от вас за безплатни консултации на място в нашия център. Това за нас беше повод да се запознаем, да поговорим спокойно, да представим така нашето виждане за езиковото развитие на децата. И както вече казах, ние проведохме 2 дискусии, но едната дискусия беше на тема „От първите думи до първият учебен ден“. Защо точно тази тема? Освен че участвахме в изложение, което беше насочено към извънкласни услуги за деца, за ученици, моето желание беше да поговорим малко повече кога е рано, кога е късно, изобщо кога да се обърнем към логопед. Разбира се, все повече и повече през последните години наблюдавам тенденцията в нашата практика, родители на малки деца, на годинка, годинка, месец, 2 да се обръщат към нас, просто за да се информират за развитието на детето, за да се информират за това как да създадат подкрепяща среда у дома, за да зададат своите въпроси, свързани с езиковото развитие, психоемоционалното развитие на детето, дори хранителното поведение, храненето. Но въпреки всичко, като че ли все още смятам, че е нужно да подчертаем един много важен факт. Подготовката за училище наистина започва с първата дума и това не бива да бъде пренебрегвано. Езиковото развитие протича много закономерно. То има етапи, през които трябва да мине и отлагането на всеки етап във времето води до забавянето на друг етап. Именно това беше повода и за дискусията, която ще повторим днес. За тези от вас, които не успяха да дойдат да присъстват, за тези от вас, които ни писаха, че са имали желание и че много биха искали да ги запознаем с информацията, която сме представили на всички останали. Разбира се, интересът към нашето представяне беше наистина много голям, но нямаме запис. Затова решихме да го направим отново за така всички вас, които ни писахте и които се интересувахте дали ще има запис от тази дискусия. И така, нека да започнем с така първата възраст, веднага след раждането, веднага с първия контакт между мама и бебе. Защото всъщност речта не започва с първата дума. Тя започва с погледа, започва с усмивката, започва с протягането на ръчичката на бебето към мама. Комуникацията започва още от първите месеци. И ако тази комуникация протече по правилния начин, ако се развива добре, това може да доведе това ще доведе детето до дете, което може да изразява своите мисли, дете, което изразява своите чувства по така адекватен начин, по начин, който отговаря на реалната комуникация, да изразява своите нужди, както и да учи, което пък ще му даде възможност да се свързва със света. Темата, както вече ви казах, е за пътя от тези първи сигнали до готовността на детето за училище. Какви са етапите на езиково развитие? Речта не идва изведнъж. Истината е, че много пъти съм срещала и съм чувала това в практиката ни. Не говореше до 4 години и изведнъж проговори. Да, но
има етапи в развитието, както вече казах, на речта. И всяко едно отлагане, всяко едно забавяне на тези етапи във времето, то забавя някакъв друг етап. И така както в българската образователна система вече на 5 години децата започват първа подготвителна група, на 6 години започват втора подготвителна група, как ние да очакваме, че ако дете, което е проговорило на 4 години, ще участва пълноценно в учебния процес, когато стане на 5? Разбира се, че това няма как да стане. Защото всеки един от вас, който има, макар и бегал поглед върху развитието на едно дете близко, което сте наблюдавали от самото начало, ще знае, че първо се появяват съчетания, звукосъчетания, които с времето започват да се превръщат в думички. Тези думички в началото, разбира се, не са съвсем чисти като звукова изява. Не звучат по начина, по който очакваме да звучат и по начина, по който звучат след това, когато се усъвършенства способността на детето да говори. После тези думички се свързват в фраза. После се появява простото изречение, появява се сложното изречение, появява се свързаната реч. След това започват да се съгласуват, даже и преди това започва съгласуването по род и число. Започва интуитивно детето да употребява граматични категории, понякога с грешки, но така често по подражание успява да възприеме родовете, как да използва, как да съгласува правилно. Нали разбирате, че това няма как. Ако времето нормално това да се случи е 3 години, много трудно то ще се случи в рамките на една. Тоест няма как толкова бързо детето да навакса, ако е проговорило на 4 години, и да започне на 5 да разговаря като своите връстници. Освен това, много често деца, които не проговарят в рамките на очакваното за съответната възраст, при тях се наблюдават и други съпътстващи трудности, които колкото по-рано бъдат открити, толкова по-леко могат да бъдат подложени на терапия и да бъде насочено вниманието към тях, за да може детето да се справи. Ако не обръщаме внимание на всички тези сигнали, ако не обръщаме внимание на всички тези знаци, рискуваме към първи клас наистина детето да не е готово и да не може да започне в първи клас заедно със своите връстници. Именно за това нашата цел и нашия фокус на логопедичен център "Дай ръка" винаги е била възможно най-рано да предоставим информация, възможно най-рано да ви консултираме, възможно най-рано да ви дадем това, което не сте се досетили или не сте имали, никой не е казал, не ви е казал да приложите у дома, което да стимулира езиковото развитие на детето. И всичко това би трябвало да бъде много спокойно и много естествено. И не бива да седим у дома и да се тревожим правилно ли се развива моето дете. Какво означава, защото сега напоследък много четете, родителите, какво означава няма очен контакт? Това означава ли, че когато детето играе и аз му извикам по име, и то ми отговори, да речем, и не се обърне да ме погледне в очите, това означава ли, че няма очен контакт? Не е нужно, мили родители, да се опитвате да намерите отговорите на тези въпроси. Ние сме тук за вас. 2 пъти в годината логопедичен център "Дай ръка" провежда безплатни консултации. Обикновено през месец март, когато е Световният ден на Европейския ден на логопедията, и през месец септември. 2 пъти в годината през логопедичен център "Дай ръка" минават много родители. Обикновено се провеждат между 50 и 70 безплатни консултации, които имат за цел точно това – да ви информират, да ви дадат нужните насоки, за да може навреме да се подкрепи развитието на детето. Както и, разбира се, да отговорим на вашите въпроси, защото това е важно. И ние сме тук. Ние сме тук за вас.
Продължаваме нататък по слайдовете, защото аз разбира се, че мога много, много, много да говоря на всички тези теми, но нека все пак да видим кога какво да очакваме. Разбира се, в най-така сбит и събран вариант. Около първата годинка очакваме първите думички. Очакваме посочването, да се появи с пръстче, както и разбирането на инструкции като дай ми топката, дай ми шишето и ела. Това, щом го очакваме около една година, мисля, че сами може да си отговорите на въпроса, ако не се появи около първата година, че вече нещо има, на което трябва да се обърне внимание. Какво е то? Причините биха могли да бъдат различни. Понякога много тривиални, особено напоследък. Но това на този въпрос може да ви отговори специалист, логопед, психолог. Около втората годинка вече очакваме да имаме над 50 думи и фрази от типа на искам сок. Даже така могат да се появят и по-сложни фрази при някои деца от типа на купи мене бони. Вземи ме. Сега то няма да звучи точно вземи ме, защото това струпване в началото на думичката обикновено е сложно за децата, но ще бъде от рода на вземи ме. Както виждате, вече очакваме над 50 думи. Нали? Отново ви насочвам към това, ако детето е на 3 или на 4 години и има 3-4 думи, колко е важно всичко да се случи на време. Около третата година вече очакваме да има изречения от 3-4 думи, както и задаване на въпроси. Какво е това? Защо това е важно и защо задаването на въпроси са толкова важни? Наблюдаваме в нашата практика дечица, които произнасят думички, да кажем около третата година. Много често те не са свързани в фраза, но все пак има някакви думички, с които детето задоволява своите битови нужди, така най-общо да го кажа, но които съвсем не са комуникация. Това, че детето изговаря еднократни думи от рода на сок, амам, то амам даже не е и дума, но да кажем сок, какво друго, бони, куче, коте, нали, това са така най-често. Мама, баба, дядо и така нататък. Това не е комуникация. Това е просто назоваване. Комуникация е тогава, когато имаме обмяна на информация. И това много често го обсъждаме с родителите, които идват на консултация. Именно по повод това, че детето има някакъв запас от думички, съвсем не означава, че то може да общува с другите. Може да има назоваване, но да не ви отговаря на въпроси. И в общия случай самото дете не задава въпроси. Защо са важни въпросите? Защото ученето става така. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Защо е така? Защо така? Нали? Така учат децата. И вие, разбира се, ще се превърнете в така един човек, който постоянно трябва да отговаря на тези въпроси, което, разбира се, те понякога са толкова много, но така учат децата. И това е варианта за развитието на речта. Около четвъртата година ние вече наблюдаваме по-дълги изречения. Би трябвало да наблюдаваме по-дълги изречения. Вече детето може да разкаже какво се е случило в детската градина, кой е бил наказан, какво е казала госпожата, кой слуша, кой не слуша. Тук се появява вече оценъчната система около четвъртата година, което така е повод на една друга лекция с нашия психолог. Децата вече разбират така наречените сложни инструкции. Това обикновено са двуактови, триактови инструкции, т.е. свързани с 2 или 3 действия. Вземи чашата е проста инструкция. Или дай топката, дай котето. Но отиди, вземи си якето и го донеси да се облечем. Вече виждате ли, това са няколко действия. Това наричаме в нашата практика сложни инструкции и това очакваме детето да може да прави около четвъртата година. Около петата година,
както вече така споменах и в началото на видеото, очакваме ясна, граматически правилна реч и използване на логически връзки. Ясната граматически правилна реч може да се развие около петата година, ако всичко това, за което говорихме в предишните слайдове, вече е на лице. Защо казваме ясна? Защото като всички други мускули по тялото, мускулите на лицето и тази съгласуваност на артикулационните органи също изисква време. Изисква време за тренировка. И детето започва да прави тези тренировки и да се опитва да изговаря думичките, по-нататък да се опитва да изговаря сложните думи, да ги съчетава думите с една издишна струя, за да може тази реч да стане ясна към петата година. Ако едно дете проговори на 3, разбира се, ще му бъдат отнети тези първите 2 години, в които то да се тренира и дори така да се развие добре речта, най-често тя ще звучи неразбираемо. Най-често ще пропуска или ще заменя звукове в думата, или ще опростява думата по най-различни начини. Може да изпуска цели срички. Може да казва само първата сричка на думата, а следващите да не ги казва. Там, където има струпани съгласни, обикновено казват по една от съгласните. Тоест няма този синхрон между артикулационните органи. Няма тази усъвършенстваност на движенията на артикулационните органи, за която едно дете, което първите думи са се появили около година, 2, 3, 4 месеца, то е имало 3 години и половина, за да го развие. Късно проговарящото дете няма такова време. И разбира се, ние не можем да кажем, че то ще отговори на очакването към 5 години речта да е ясна. Освен това, граматиката, нещо друго, за което малко по-рано говорих, вече на 5 години то ще може да назовава думите с правилните им родове, ще различава родовете, ще различава единствено и множествено, и множествено число, ще може да назовава правилно количества, ще може да съгласува правилно пород и число. Но отново това ще бъде, ако всичко в предишните етапи се е случило в времето, което сме го очаквали. Около 6 години вече уменията да разкаже случка, да обясни защо нещо се случва или не се случва, както да се включи в диалог. А сега това включване в диалог, то се случва и по-рано. Около 3-та година има вече така комуникация. Детето започва да се опитва да задава първите въпроси. Между 3-та и 4-та година вече изчаква да чуе отговора. Пита няколко пъти за едно и също нещо до момента, в който тази информация започне да се събира в паметта. Но на 6 години това вече е на едно доста по-високо ниво. На 6 години, между 5 и 6, детето ще започне да използва минало време, ще започне да използва бъдеще време. Разказа ще започне да става плавен и гладък, което в предишните възрасти няма да е така. В предишните възрасти, да кажем около 4 години, детето ще може да разкаже някаква случка, но много често ще е нужно да зададем допълнителни въпроси, за да си изясним кое след кое се е случило. И това обикновено звучи много интересно, много забавно, защото трудно става ясно кое кога се е случило. Детето просто разказва от къслични моменти. На 6 години вече това е изградено. На 6 години вече детето може последователно да разкаже случка от началото до края, дори да обърка нещо, с малко насочващи въпроси, то ще се справи. Това, което може би трябва да си кажем към тези слайдове, е, че закъснение от 6 месеца и малко повече, но да кажем максимум година, вече е сигнал да се потърси помощ. Защото 1 година е много време. Ако това, което очакваме да се случи на 1, се случва на 2, е много време. Друг е въпросът, че ако нещо се промени през това време,
Разбира се, че детето може да компенсира. Какви са така най-честите причини да закъснява проговарянето, ще ви кажа малко по-късно, но нека да продължа още малко, за да може все пак да минем и през тази дискусия. Много често чувам от родителите фрази от типа на момчетата проговарят по-късно или пък не се притеснявай, ще проговори. Да, ама кога? Нали, през цялото време ние говорим за това колко е важно всичко да се случва последователно, колко е важно всичко да се случва с надграждане, как едното знание, едното умение остава като основа, за да може да се надгради всяко следващо. Затова казахме, че тези ориентири, които ви дадох в предишните слайдове, показват дали детето се нуждае от някаква терапевтична намеса, дали е време да потърсите консултация. Всичко това е добре да бъде, как да кажа, да бъде осъзнато, да разберете, че една консултация с логопед или с психолог не е задължително да бъде повод за терапия. Това може да бъде време, в което вие да зададете своите въпроси и време, в което да се ориентирате какво бихте могли да направите у дома. Кое е това у дома, което всъщност не подкрепя езиковото развитие на детето. Само да погледна следващия слайд, за да видя кога бих могла да кажа така основните неща, но ще продължим още малко и тогава ще ви кажа основните проблеми, с които се сблъсквам като причини за късното проговаряне. Нека да ги прехвърлим още малко тук. На 2 години трябва да използва, както вече казахме, повече от 50 думи. Ако това не е така и не прави детето фрази, търсим помощ. На 3 години, ако не използва изречения с по 2 или 3 думи, търсим подкрепа. На 4 години, ако не задава въпроси и не успява да съгласува добре родовете, род и число, търсим помощ. На 5 години, ако не може да разкаже случка или речта е непълна, бедна, отговаря с една думичка, индикатор отново. На 6 години, ако не може да изразява своите мисли в подреден и логически разказ. Колкото по-рано се извърши консултация и се започне работа, толкова по-леко детето ще навакса и толкова по-плавно ще се преодолеят затрудненията, които детето има, за да може то да се подготви за първи клас. Защо речта е основа на ученето? Виждате, че речта застава в основата на мисленето, ученето, паметта, емоционалното взаимодействие. Ние мислим вербално. И вербалното мислене ни помага да развиваме други умения, които се изискват в процеса на учене. Паметта също е свързана с говоренето. Има, разбира се, така наречената вербална и така наречената невербална дума, но ученето в общия случай е свързано, вербална памет и невербална памет, но ученето в общия случай е свързано с говоренето. Емоционалното взаимодействие също е свързано с говоренето. Ако едно дете не говори, много често родителите споделят, че това дете обикаля, тича, бяга, хапе, удря, дръжка се, не може да спи добре. Защо? Защото няма комуникация. То не може да изрази своите чувства, то не може да изрази своите мисли, то не може да вербализира света си. И никой не знае всъщност как се чувства това дете. Затова емоционалното взаимодействие също е свързано с говоренето. Какво прави логопедът? Тук имаме грешка на слайда. Езика не е просто средство за общуване. Както вече казахме, той е основа на мисленето, паметта, ученето и емоционалното развитие. Чрез речта детето може да разбира инструкции, да кажем отцвети кръгчетата или нарисувай кръст. То може да участва в разговор с други дечица, с възрастни хора. Много често родителите споделят, че детето
иска да играе с децата на площадката, но не говори и не знае как. И дърпа им играчките или пък ги бута, удря, или бяга. Да, то няма комуникация. То няма какво друго да направи, а в същото време има естествено привличане към връстници и това е нормално. Но когато не говори, не може да каже, да има разговор с тези деца. Може да задава въпроси, както вече казах, основата на ученето е задаването на въпросите, както и да формулира своите мисли. Вече започва да си подрежда думичките, да формулира мислите си и да споделя това, което мисли. Вече може да помни и да възпроизвежда учебно съдържание, нали, когато говори, както и да изгражда логически връзки. Това, нали, вече го казахме в предишните слайдове. Да разказва, да чете, да пише, да решава проблеми, да изразява своите чувства. Не просто да хапе, да удря, да щипе, а да може да каже, че е сърдито, че нещо не иска или че иска. Затова трудностите в речта често водят и до затруднения с ученето и с поведението. Деца, които не говорят, много често са деца, които са твърде подвижни, деца, които постоянно се катерят, деца, които постоянно бягат, защото двигателното развитие е взело превес. И езиковото развитие не се случва, защото и така се повлияват всъщност в негативен аспект и вниманието, и концентрацията. Защото едно дете, което се движи постоянно, бяга, обикновено и не се храни добре, то няма как да остане достатъчно дълго в една дейност, за да започне процеса на ученето. И родители на такива деца много често казват: аз не мога да го хвана, как да му чета книжка, нали, защото повечето съвети, които даваме като логопеди, са свързани с това да се четат книжки, но родителя казва: аз не мога да му прочета книжка, защото не мога да го хвана. Той не иска да остане. Да, ето това са вече последствията. Колкото по-голямо детето става, толкова повече се задълбочават дефицитите в другите сфери. Защото в началото е просто забавяне. След това започва изоставане. Едно забавено езиково-говорно развитие води до изоставане и в другите сфери на развитие. И това няма как да не се случи. И много често чувам: той е много умен, ама не говори. Как да е умно детето, когато то не може да зададе въпрос? Дори да пасивно да натрупва някакви знания, то не може да извади навън въпросите, които се появяват. И ако не задава въпроси, то не може да създаде нужните връзки. Ако не може да създаде нужните връзки, прехвърлянето на една такава информация към паметта става все по-трудно и по-трудно. И в един момент повечето деца просто се отказват. Те просто не искат да застанат на едно място и да учат. Разбира се, нали, има изключения, но общия случай е този. Какво прави психолога? Когато говорим за езиково развитие, много често, особено при по-късно преговарящите деца, казваме, че само логопед няма как да се справи. Защо? Защото езиковото развитие е само част от общото развитие на детето. То е една сфера. Другите сфери са финна моторика, обща моторика, социално-емоционално развитие, познавателно развитие. Тоест, психолога работи по една друга, но също толкова важна ос. Той подпомага детето да бъде емоционално и поведенчески подготвено за училище. Като направихме оговорката, че подготовката за училище започва още от по-ранна възраст. Не на последния момент, на 6 години. Психолога работи върху развитието на вниманието и концентрацията. Работи по така наречената работна памет. Тази памет, която услужливата памет. Тази памет, която помага на детето да вземе информация и да я извлече тогава, когато е нужна. Това наричаме работна памет. Подпомага емоционалната регулация, справянето с трудностите, подпомага детето да намери своите механизми за справяне с трудностите.
приемлив начин за околните. Така наречената емоционална регулация. Нали, на моменти това е потискане на импулсите, в други моменти така споделяне и говорене, но това изисква така работа. Това са процеси, които се развиват в времето. Психолог работи и върху самоувереността, върху мотивацията за учене, подпомага социалните умения, адаптацията. Като адаптацията, работата върху адаптацията обикновено е в ключовите етапи до училище. Първо, това е започването на детската градина и така нареченото отделяне на детето от мама и вече и от татко, и нали, цял ден да прекара детето в детската градина, и след това адаптацията в училище, която е така във втория период, ако говорим за периода на предучилищна подготовка, вече на 7 години. И това, което помним и това, което трябва да знаем и да държим в съзнанието си, е, че зад всяка мисъл, зад всяка дума има емоция, има мисъл, има преживяване. И ако думите ги няма, тези емоции, мисли, преживявания предизвикват един ураган в детето. И то няма как да бъде спокойно. То няма как да спазва граници, няма как да спазва правила, няма как да спи добре, няма как дори да се храни добре. Защото всичко това, за което говорим до този етап, е свързано. В нашата практика логопеда и психолога много често вървят заедно, защото езика и емоциите вървят заедно. Изключвам изцяло така чисто логопедичните затруднения, свързани с неправилно произношение на звукове. Говорим за езиковите трудности, с които по-голямата част от децата в нашия център се сблъскват. Какво може да прави родителя у дома? Въпроси, така, които много често чуваме. Как мога да помогна у дома? Това, което ние вярваме и това, което ние поставяме в основата на нашата работа, е, че родителите са най-важната среда за развитие на речта и това, което те могат да правят у дома ежедневно, е четенето на книжки. Разбира се, всеки ден книжки, рими, разказването на истории, като това трябва наистина да започне още от бебешка възраст. Още преди първата годинка. Защо? Защото ако това се направи раничко, ако детето отрано се научи на този ритуал с книжката, няма да стигнем до следващите моменти. Разбира се, че ако никога не сте подхващали книжка и искате да хванете едно дете на 4 години и да му прочетете книжка, разбира се, че то няма да стои. Да, няма да стои, защото това не е изградено като навик, не е изградено като рутина. Затова такава рутина се създава рано. Такава рутина се започва около първата годинка. Играйте игри с въпроси и описания. Както вече ви казах, ученето става чрез задаването на въпроси. Започнете вие да задавате въпроси и насърчавайте детето да задава въпроси. Насърчавайте детето да описва, да използва повече думички, не просто с една думичка. Да опише свойствата на предмета, да опише вида на предмета, да може да разгърне речта си. Насърчавайте детето да прави избори в игрите, да изразява с думички какво иска да каже, да рисува и да обяснява какво е нарисувало. Това, което също е хубаво да имаме предвид, е да слушаме без да поправяме прекалено грубо, а по-скоро да даваме модела. Повтаряйте това, което детето е казало грешно по правилния начин. Може да го повторите един път, два пъти, но не му казвайте спри и го кажи правилно, кажи го вярно. Вие го повторете вярно. Колкото повече вие повтаряте вярно, толкова повече и детето ще се опитва да повтаря след вас вярно. Давайте на децата избор, разбира се, който е контролиран. Бихте могли да изберете две неща предварително и да дадете възможност на детето да направи избора между тези две неща. Искаш сок или искаш вода. Но не оставяйте детето само да ви каже какво иска, защото то много, много вероятно да не може да се справи. Нещо, което така искам да обърна много сериозно внимание, е ограничете екраните.
Няма да бъде пресилено, ако кажа, че 80%, може и над 80%, от консултациите и от дечицата, които стигат до нашия център за консултация, са деца, които ползват екрани. За мое огромно съжаление, това са дечица, които от много ранна възраст ползват екрани, някои дори от бебешка възраст. И тук знам, че сега ще се появи в съзнанието на всички ви. Да, обаче, да кажем, едното ми дете гледаше постоянно телевизия, ползваше таблет, ползваше телефон от годинка и половина и всичко беше наред. Да, съгласна съм. Но готови ли сте вие да поемете риска? И не е ли твърде голям риска за второто ви дете? Предвид това, че има толкова много деца, при които се забавя развитието на речта, именно заради екраните. Друго нещо, което искам да кажа тук във връзка с екраните, защото това беше обещаното от мен по повод с какви трудности идват децата и какви са причините за късното проговаряне. Когато детето вземе телефона или гледа телевизия, то изключва околния свят. Ще се съгласите с мен, че децата са точно като опоени. То гледа екрана, даже не мига. Вие му говорите, то не ви чува. И така може да остане пред този екран доста дълго време, което много от вас казват, ама как може да има вниманието и концентрацията да гледа 30 минути без да мигне към екрана, а не може да има вниманието и концентрацията да учи или да играе, да речем, с купчета 30 минути. Да, може. Защото екрана е цветен, това, което се чува от екрана е интересно, всичко се случва бързо, всичко е цветно. В реалния живот и реалната комуникация нито е толкова интересно, нито е толкова забавно, нито се случва толкова бързо нещата за едно дете, което вече е свикнало с екрани. Ако детето не е свикнало с екрани, разбира се, цялата тази красота на общуването и цялата тази интензивност на преживяванията, които имаме по време на общуване, ще бъде на лице. Но за едно дете, което ползва екрани, това няма да е така. Затова имаме и казваме, говорим и за така наречения екранен детокс. Ограничаване до минимум на екранното време. Дечицата, с които започваме ние да работим в кабинета терапевтично, след като сме провели консултация и вече сме установили, че причините са в екраните, спираме екраните нацяло. Нито телевизия, нито устройства, нито таблет. И ако все пак в този момент на някой от вас в съзнанието му изникне, че детето няма да се развива правилно в този съвремен технологичен свят, ако не ползва устройство, веднага съм готова да ви оборя. Детето първо трябва да започне да комуникира в света. Комуникацията се случва с живи хора. Ние не очакваме детето да говори с телефона. Това се случва в общия случай. Детето се радва с телефона, детето заспива с телефона, детето се наслаждава на времето с телефона, но не и на времето с живите хора, с истинските хора. Така че ние първо очакваме детето да разбере, че има свят около него, който е интересен, който е забавен, който е пълен с игри и с приключения, да започне да общува с този свят, да започне да преживява този свят, да започне да връща към света своите емоции, своите преживявания. И да, нека след това да се развива технологично. Да, съгласна съм. Аз също имам всички видове технически устройства. Аз също ги ползвам. Но това не бива да е за сметка на живата комуникация, очи в очи, човек с човек в живия свят. Основно консултациите, които напоследък провеждам, са такива. Екранни деца, които прекарват много време пред екран. Най-тъжното е, че това са и деца, които се хранят пред екран. Деца, които не ядат без екран, но това е повод за едно друго видео, което съм така намислила да си направим за храненето с екраните. Какво предлагаме ние в логопедичен център ДРК? Работим с деца, както вече ви казах, още от началото на презентацията, още от най-ранна възраст, след първата годинка, до училищна възраст и по-нагоре, разбира се, но основният ни акцент наистина
са деца между 1 и 7 години. Предлагаме логопедична диагностика и терапия, предлагаме психологична подкрепа, програми за училищна готовност имаме, много цялостно имаме програми, които обхващат всички най-важни моменти в подготовката за първи клас. Ерготерапия и сензорна интеграция, обучение за родители предлагаме, работа в екип и индивидуален подход. Екипа ни се състои от логопеди, психолози, имаме арт-терапевт в нашия екип. Работим заедно, споделяйки наблюденията си, преминаваме през трудностите на всяко едно дете, търсейки съобразно подготовката на всеки един от членовете на екипа, търсейки най-прекия, най-правия път до подкрепа на детето за преодоляване на неговите трудности. Целта ни е да осигурим навременна подкрепа, за да може всяко дете да бъде готово да учи, да мисли и най-вече да се справя и да общува свободно. Благодаря ви за вниманието и отново искам да обърна внимание, че училищната готовност не започва 1 година преди първи клас. Тя започва много по-рано. Започва с първите думи, започва с първото искам, започва с първото посочване, с първата емоционална реакция, усмивката дори към мама. Когато едно дете започне да говори, то не просто научава думи. То започва да мисли, започва да разбира, да планира, да влиза в контакт със света. И всяко отлагане на подкрепа е забавяне във възможността детето да бъде подготвено не само езиково, но и социално-емоционално и познавателно. За това отлагаме ли подкрепата, ние отлагаме бъдещето. Но ние вярваме в нашия екип, че с навременна подкрепа можем да помогнем децата да преодолеят своите трудности и да станат деца, които не просто говорят, а деца, които мислят, деца, които разбират, деца, които общуват и учат с увереност. Още веднъж ви благодаря за вниманието. Последвайте ни в Фейсбук, заповядайте в групата ни за родители, която е към страницата ни в Фейсбук и се запознайте с информацията на нашия сайт, където имаме и блог, в който пишем по теми, които са важни за родителството, за възпитанието и за отглеждането на децата ви. Още веднъж ви благодаря и си казваме до скоро. Ще се видим в следващите видеа.